Аз съм Надежда Мен Гуен от Русе. На 20 години съм европейска шампионка по вдигане на тежести. Майка ми е наполовина рускиня, наполовина българка, а баща ми е виетнамец. Баща ми е дошъл да учи в Русе, в Русенския университет и е работил, имал е верига магазини и майка ми е започнала работа при него и така са се запознали. Живяла съм само в Русе, обаче съм живяла с баба ми и дядо ми. Те са ме отгледали, понеже майка ми и баща ми са разведени от 2003 година. Не се виждаме с баща ми, той си живее във Виетнам, аз никога не съм ходила там. И само с майка ми поддържаме връзка. Не се определям като виетнамка, понеже освен името ми аз и някои мои черти нямам нищо общо. Смисъл, не знам езика им, никога не съм ходила там. Започнах със спорта през 2012 година. Тогава отидох за пръв път в залата по вдигане на тежести. Отидох с едни мои приятели в залата да ги гледам. И така в продължение на 3-4 дни ходех в залата, гледах ги и ми хареса и реших и аз да пробвам. И тренирах около 2 месеца и имахме републиканско първенство. И там станах втора. За малко щях да стана първа. И това много ме мотивира за следващото състезание и така продължих да тренирам. Преди това съм тренирала тенис на маса, карате, лека атлетика, гимнастика. Обаче аз бях по-малка и беше за доста кратко. И като цяло не ме привлякоха много. Ходих и на танци също. Когато започнах да тренирам вдигане на тежести, още ходих на танци, обаче когато ми пораснаха краката и почнах да се срамувам и спрях да ходя. Първият човек, който ми подаде ръка в залата, беше госпожа Кръстина Танасова. Тя започна да ме учи с една пръчка. Първо искаше да види дали имам обща двигателна култура, като даже и без пръчка просто кляках. Да, и някакви такива общи упражнения правих. И след това с една пръчка започнах да изхвърлям, да изтласквам. Когато започнах 2012 да тренирам, аз учех в гимназия за европейски езици и тогава имах възможност да тренирам само поведнъж на ден. Обаче след това се преместих в спортното училище и от тогава тренирам дворазово. Като всеки спортист, аз съм имала доста трудни моменти. 2015-та хванаха целият ни национален отбор с допинг. И аз бях част от него тогава, аз бях най-малката даже. И ми беше доста трудно, обаче не се отказах и продължих. След това имах доста контузии. Много наистина. Може би и заради тях, но сега не съм можела да се реализирам и реално да покажа какво мога. Бях на 14 години и ме извикаха в националния отбор за жени. Аз бях най-малката. Влязохме в лагер януари месец. И лагера ни трябваше да бъде до април. Да, реално те ни хванаха март. Всички бяхме подготвени много добре за състезанието, даже и аз, макар че бях толкова малка. И един ден просто дойдохме в залата и ни казаха, че целият национален отбор е с положителни допинг проби. След което всички се прибрахме, аз много тежко го приех. В началото даже не можех да го осъзная, но се обадих на треньора ми. И много плаках, много ми беше тежко. Прибрах се в Русе и още на следващия ден отидох в залата. И всички много се учудиха, че отидох. И просто продължих да тренирам. Както всички останали, искахме да разберем какво се е случило с нашите проби. И започнаха да се водят едни дела в Лозана и къде ли не. И разбрахме, че добавките не са били замърсени. Обаче не е бил тогава момента, когато съм искала много силно да се откажа. Тогава просто продължих напред, не спирах да тренирам. Знаех, че ще отмине след
най-много година, понеже ние не бяхме виновни. Още от по-малка, по-силното ми движение е изхвърлянето. Тласкането винаги ми е куцало, не знам защо. И много работя и върху двете, понеже и двете са ни състезателни движения и няма как да работя само над едното. На българска почва не бих казала, че особено при жените има конкуренция. Реално състезания в България няма конкуренция, то ние жените дигаме по една в категория. Само тук в националния отбор имам една конкурентка, която дига на моята категория, Ивана Петрова. И тя много ме мотивира. И без нея пак щях да се подготвям по същия начин, щях да се влагам максимално. Обаче, когато има някой друг, е малко по-различно. На тази олимпиада няма шанс да участвам, понеже през този цикъл, който беше през миналите 4 години, нямам състезания. И също така сега участвах на неолимпийска категория. Следващите ми цели за тази година имам още две международни състезания. Едното ми е европейско за девойки до 23 години. Там се надявам да стана първа отново. Другото ми е световно за жени. И силно се надявам там да взема минимум медал. Да не кажа да стана и световна шампионка, но мисля, че ми е рано още. За европейското в Москва, преди да замина, имах да свалям килограми. Понеже аз на него вдигах в категория до 45 кг, а преди това категорията ми беше 49 кг. Реално аз свалих от една категория в долната. И малко ме притесняваха килограмите, дали като сваля няма да се чувствам много зле, как ще ми се отрази. Но всичко беше нормално, още на кантаране, той не е 2 часа преди вдигането. Видях конкурентките ми. Аз ги знам, защото сме вдигали и предните години заедно. Реално аз знаех, че ако си реализирам резултатите, които съм имала в залата, ще стана първа. На състезанието направих 3 успешни опита в изхвърлянето. На 67 кг ми беше първия, втория ми беше на 70 и третия ми беше на 72. В изтласкването имах само един сполучлив. Просто не знам какво се случи там. Както казах и по-рано, тласкането не ми е много силно движение. Аз бях почти сигурна, че с един опит ще стана първа всъщност. Ивана мина на 89 кг, за да ме победи в двубоя. И аз седях и гледах опита й. И просто като изтърва много се зарадвах. Направо скочих на тренера ми отгоре и разплаках се. И да, много исках да стана първа наистина и знаех, че мога. И много исках и всъщност и да я победя нея. Този медал ми донесе огромно удовлетворение, защото аз съм имала доста шансове и до сега да стана първа, не на жени, а на кадетки, на девойки. Обаче все някакви контузии, някакви проблеми, някакви такива неща се случваха и или просто нямах късмет, не знам. И когато станах първа, си казах, че просто труда ми най-накрая се възнагради след всички тези години и много се зарадвах. Извън щангите ми, основното ми хобби, ако даже мога да го нарека хобби, имам кученце и през повечето от свободното ми време се занимавам с него. Играем си, разхождам го. Завършила съм в спортно училище в Русе. Сега записах в Национална спортна академия Васил Левски. Там уча за треньор.
защото се надявам, когато приключа с спортната си кариера, да продължа да се занимавам с штанги, да изграждам нови таланти. След време човека, който най-много ме е вдъхновил, той е бивш спортист, всъщност той вече не се занимава с штанги, се казва Иван Марков. И не само като спортист, а и като човек. Доста пъти сме си говорили. Най-голямата ми мечта е някой ден първо да отида на Олимпийските игри, след това да взема и минимум медал.